Човекът е човек, когато е на път. Не знам кого е тази мисъл, но винаги се сещам за нея, когато попадна на места подобни на това. Canyonlands National Park. Наблюдателната площадка Grand View Point, при която се събират Green River и Colorado River, двете реки, на чието води дължим едно от най-красивите места на Земята – големият каньон, Grand Canyon. Именно от тук двете реки се събират, за да продължат няколко стотин мили по-надолу да дълбаят каньона, така както са го дълбали десетки и стотици милиони години преди днешния ден. Изумителна е нашата планета. Изумителна. А когато говорим за офроуд, за истинският офроуд, трябва да имаме предвид точно ето това. Този офроуд, при който за да вземеш завоя, трябва да направиш поне 2-3 маневри. Този офроуд, в който знаеш, че в следващите 100, 200, 300 мили няма бензиностанция, няма водоноска с вода, няма хотел, няма мотел, само ти и природата. Натоварил в карусерията няколко десетки литра бензин, няколко десетки литра вода, храна, палатки и напред в приключение. Защото човек е човек, когато е на път. Човек е човек, когато се слива с природата. Човек е човек, когато може да полети.
Ето ни на Mesa Arch в Canyonlands. Тук е оборудването на разни фотографии. Ето го моето любимо бебе. Тежи само 4 кг. Уникален. Да продължим с Mesa Arch. Mesa Arch е местото, откъдето се разкрива една великолепна гледка. След 2 секунди ще я видите. Ето. Затова харесвам Юта. Уникално е. И в същото време, точно под краката на невнимателния фотограф, ето вижте от мене, нататък започва пропастта. Краят не се вижда. Изумително. Една крачка назад, да се метнеме. Изумително място. Видя ли каква е пропастта? Ето, това е Здравко. Който не го познава, моля. Не, всъщност това е Здравко. Това е Здравко, да. А това е на Здравко, най-новия приятел. Готино беше. Да продължим с красотите на Mesa Arch. Здравко, тук долу видя ли какво, че няма край? Долото не се вижда.